Добро утро от мене. Не съм се включвал отдавна. Просто много трудно. Направо будница става вече. Днеска е малко по-ветровито време. Да, кофти такова дъждовно. Ма ще го видим. Отивам на работа сега. Той ще пътвам да вземем колегата. И така. И да видим днес каква ще е работата. Мога да се включа нещо късичко. Да ви покажа какви неща ще имам като цяло за деливари днеска. И по обяд, след обяд, авторно. Зависи кога се прибера. Заличката, яденето, какво ми е яденето. Имам 6 варени яйца. Това ще ми е до обяд. И вече вечерта, като се прибера от зала, ще ям някакво месо. И това ще ми е последното ядене. Така че оставам и след малко се видим. Сега ще покажа депото. Това е едната част, дето ванят видят си водят нещата и там навътре е лудница. Аз отивам на туалетна, защото аз съм чак там долу в дъното, туалетната е чак там горе. Бахте глупостта. Колегата. Оправих се, едно душче, преоблякох се и отиваме на зала. Малко съм болен, някаква температура дигам, някакви глупости, ама отивам да се убия, някакво да се обърка, някак. Ще започнем с едно карио 30 минути, правя 20 минути нормално бягане, от 9-та степен и след това правя 10 минути спринтове на 17-18 степен. Ама да, гледайте, ще видите за какво става въпрос. Все още не съм ял. Фастинга продължава от понеделник. Тъй ще ям чак като се прибера от зала. То ще ми е първото нещо, защото аз със сигурност ще умра за храна. Със сигурност ще искам да ям нещо и да. Така че оставам и се видим след малко в залата. Ще го преключвам и почваме да спринтове. Почвам на 16. Taking the
moment, starting all over. Wanna be free and live my own life in a new galaxy. Ево, сега започва въртитяги. Стоя на второто упражнение ще обръщанки. От скоци с набиранки. Почваме трета. Цял ден от работа се оказва гледане. Направо се убийство и болен. Трябва да го свърша, нямам избор. Така, почваме второто упражнение. По-скоро за мобилност, координация. Mirrors on the wall, staring back at me. Stranger in the hall, frozen by the scene. Portraits seem to fade. He lost his centerpiece. Can't recall his face. I hope he'll rest in peace. Haunted by my mind, victim or the prey. Everything is fine. Take me to my grave. Bury me alive, keeping me astray. Hard to say goodbye to who I am today. Everything is fine. Take me to my grave. Haunted by my mind, victim or the prey. Everything is fine. Take me to my grave. Bury me alive, keeping me astray. Hard to say goodbye to who I am today. Haunted by my mind, victim or the prey. Everything is fine. Take me to my grave. Bury me alive, keeping me astray.
вече. Почна ми се ви свят даже. Everything is fine. Take me to my grave. Bury me alive. Keeping me astray. Hard to say goodbye to who I am today. Мисля, че май това ще ми замисли. Убих се. Убит съм. Направо много тежко. Прибирам се към вкъщи. Нямам търпение вече да се направя да ям. Направих 20 часа вече фастинг. Съм на 2 литра вода и 2 бели монстъра само. Zero sugar, естествено. И съм дед. Даже нямам енергия да говоря. Сега ще ви снимам какво ще ям. Като цяло това ще бъде края на влога, защото след това просто готвя. Къпася. Вечера ми лягам да медитирам, да си почивам. Защото, както ви казах, че имам нещо проблеми с съня и много се будя. Нямам качествен сън, нямам от вече няколко седмици, което е доста зле. Спа по някакви 2-3-4 часа и то са разкъсани такива 4-5 часа. Някакви такива будя са целия потен пял, да. Първо ми го пусти. Може би ми трябва почивка. Ама почивка само в гроба. 62-ри ден карам днеска. Още малко не ми остават. Те са 62 дена без почивка от чаленджера, който правя. Да. Почти съм се до дома. Ще в стая и ще ви покажа какво ще вечерям. Добър вечер. Изкъпан, наготвен и да, време е да ям. Какво ще ям? Месо. Тук са пържолки. Всичко направено на скара, без масла, без абсолютно нищо. Близо 2000 калории имам тук само в месо. Малко чедър съм сложил. Тук имам 6 яйца, варени с котици сирене. Малко млечен продукт да вкарам. И горе-долу грубо около 2500 калории да има максимум. Тук може и по-малко да има. Ще видим, нали, като е първо и последно ядене като цяло за деня. Ще брек фаста. От вчера не съм ял. Само на вода и 2 монстъра съм, така че оставям, вечерям и ще се видим на следващия влог.